Добър вечер! Обилни снеговалежи ни донесе месец март. В ранния следобед най-дебела беше снежната покривка в Хасково 40 см, а в Кърджали 30. През следващото денонощие валежите в повечето места ще продължат, но вече ще са по-слаби, предимно от сняг. В крайните югозападни райони на места в източна Тракия ще са от дъжд. Почти без валежи ще остане в най-източните райони. Там ще продължи да духа умерен и силен вятър. В останалата част от страната вятърът ще е предимно умерен. Температурите след обяд ще са от минус 1 до плюс 5-6 градуса. В планините ще превалява сняг, но вече по-слабо. Ще има обаче намалена видимост. Вятърът по билата ще е умерен и силен. Температурата на височина 2000 метра ще е около минус 8 градуса. В централните и южните части на Балканите ще вали сняг, в Гърция дъжд. На места отново ще има значителни количества. Над централното и източното Средиземноморие, както и над Балканите, температурите ще останат по-ниски от обичайните. А почти цяла Европа остава под влияние на обширна област от високо налягане. Ще има разкъсана облачност, намаляваща и до слънчево. В равнинната територия сутринта видимостта ще е намалена. Превалявания ще има във Великобритания, на Скандинавския полуостров, в Източна Европа и Централното Средиземноморие. У нас в началото на седмицата на отделни места ще има слаби превалявания от сняг, в източните райони от дъжд. В средата на седмицата вятърът ще се ориентира от запад и дневните температури слабо ще се повишат. Валежите в повечето райони временно ще спрат. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!